го прави, ти го прави. Томи, какво си измръзнал? Чакай сега. Направи клипче да видиш колко много сняг. Стой малко, я ме сними, само ме сними бързо. О, брат ми. Не го пивай. Днеска просто малко повече наваля и така до кръста. Ето беше като се борих. Да. Виж колко готин сняг, а? Виждал ли си такъв? Не. До кръст. Не. Да, добре, не покажи колко е дълбок. Сега е минус 16 градуса. Не е минус 17. Да, някъде там. Снимаме. Ареха, Той го хвана, стойте той. Къде? Да. Здрасти. Аз мога тук си изровах рук. Не. Йой, аз покажи, виж колко е. Така някакси до газа. Кръст, до газа, да. Виждал ли си късно? Бах, тя рехваме натам. Аз трябва да ходя в кафето. Мярка. Уф, ай. Летете мило без ръкавица. Побелели са. Са на лайф, мен. Никога. Това колкото... Добре, че писна ми от този сняг. Значи... Това ми е до газа. Да, как вече показахме, че е до газа ниво. Неговия гъс. Тръгваме към кафето. По-надълбочек, в смисъл до коляното. Да. Тук е, някак към коляното е този сняг тук. Повече лъци, това е нормален сняг. Нормален. Иво, аз ти е от тази преспичка малко. Томи, чай сега ще заснемаш една друга по-готина. Айде, включи. Той скарва чипа вътре. Айде, Джеймс Бонд. Сега ще кош. Ох, ти ще ме прасиш. О, боже. Има снимил, не? Така как виж, това е до рамото на Иво, до Ивото рамо. Иво, аз сметни вътре, бе. Малко се поразкъсиш. Няма сними как се метам, искаш? И аз сметни, давай ще снимам. Чакай, давай. Ама с надолу главата, можеш като пиронче. Гледате ли? Бати идиот. А можеш да качиш на нея, можеш да качиш на нея. Нищо, какво това? Искаш и тук си направим... Не базове, това как се казаха те къщичките на моржовете. Тъп ли си, за какво се меташ, бе? Аре, какъв е ти обърз? Пах, ти студа. Снежния гъз.